Здравейте, приятели! Аз съм Гришо, вие сте каналът на България Ненгор и днес ще направим един метфидер риболов за каракули на язовир Дуванлии. Язовирът е нов за мен. Сега ще се забъркаме храничките и дано имаме късмет да фаним хубави рибки. За днешния риболов сме си приготвили каракутска рецепта. Всичките ни хранички ще са на Champion Feed. Надкрая, която ще ползваме е супер карасио. Ще сложим половин пакет. От нея другата храничка ще бъде Clear Dark, много на Champion Feed. Нея ще сложим още половин пакет. Малко хранички ще забъркаме, кратък девен излет. Метфидера не отнема много храна. И така, другото, което ще направим, са пелетки. Отново на Champion Feed, шоколад с копър. Стик пелетки 2 мм. Ще забъркаме малко от тях. И да преминем към разбъркването на храничките. И малко водичка. Бъркаме хубаво. Храната ще я увлажняваме постепенно, да не я преувлажним. Вода винаги можем да вкараме, но не можем да изкараме малко. Добре, първото увлажняване на храната ще е това. След малко ще добавим още. Сега да се напръскаме пелетките. Сега ще ги направим с пулверизаторче. Сме сигурни, че няма да ги преувлажним. Много малко количество храна, с малки хранилки ще работим. Предполагам, че ще ни стигне. Пък като не стигне, ще забъркаме още. И така, приятели, оставяме ги да дръпнат, да увлажняваме ги и след това да почваме с риболова. Така, приятели, ще подхраним петното. Ще вкараме няколко метода с мека храна. Ще разбием един-два пелетки и след това ще стартираме риболова. Ставаме я да потъне лекичко и изтръскваме. Още един метод ще вкараме с мека.
Бягахме от петното. Няма проблеми. Тъпо хубаво ще стане. Като пеленка отдолу. Дълбочината е малко, може би около 1,80 м. Там където ги хвърляме. Пак отиде, ясно. Втора преса пелетки. След това вече слагаме кукта. Нареждаме метода и започваме да чакаме. Хоп, варим поредна рибка. Малко по едричка е от останалите. Опа! Една хубава каракула. Страни се е зашила в устата. Малка кука, малък лафтер, рингърс йо-йо, жълт цвят. И така. Сега ще презаредим метода. Слагаме си лафтера вътре, мека храничка. Стискаме хубаво. И замятаме. Оп. Сега чакаме, виж следващата рибка да влезе. Айде. Малко фалстарт стана с камерата, не можа да се включи, като ми удари рибата. Обаче между каракутките ни влезе и едно малко хубаво шараненце. Ето, хубави червени перчици има. Опа! Айде! Така, приятели, влезна или по-едра каракуда, или шаранче. Бая се набива. Бая се набива. Голям кеф е. С меката вайца да се варят шаранчета. Оп. Или е някоя по-едра каракуда. Даже си тръгна насам. Хубаво шаранче. Хубаво шаранче. Опа! Голям кеф. И
Ще издием туда. Колно се за устата. Оп. Така. Малка кука. Розов лафтер. Мъничък. Шаранчето е факт. Поредната рибка. Това са вракса на петънцето. Хапват. Що да хранища. Опа! Чак. Ето е рибката. За устенцето. Филетка в краната слагаме. Между слоевете мека. За едра частица. Така. Днешния риболов приключен. Горе-долу добре се представихме. Сега снимаме и рибките. Ето ги рибките от днешния риболов. Дребни каракутки, някой друго шаранче. Това е.